Гледай, бате, аз не се ебавам. Този телевизор е внесен е купен по-точно от мола в Дубай. Само марката, като му чуете, Електа. Това е висококачествена марка. Ето му е елката. Да не мислите, се шегувам. Сила класа. Оригинално качество. Гледай. Динамик. Сега някой ще каже, ебата, това не е от мола в Дубай, ама точно там. Така, нека сега да го пуснем. Ево, бате, зеленото. Опа! Какво стана, бате? Как изгасна? Чакай, сега ще светне пак. Рестарт. Оп.